listen to these motherfucking texts. You ain't saying nothing about the same shit. Put this shit on, do not disturb. Bitch, I'm in the studio. 3 in the morning, I'm on do not disturb. Yeah. My last little fling, I put that shit in the dirt. Yeah. Pop out the car, squeeze. I can hear my ex calling. Don't know why my ex calling. Why the fuck my ex calling? Здравейте! Казвам се Митко и това е място, където аз съм израснал. На 22 години съм и съм прекарал сигурно повече от 20 години на този двор. Казвам се Гери и живея на улица Любен Каравелов от както съм се родила. Още от малка съм ходила тук по всичките дворове, които са наоколо. Но реално всеки ден почнах да ходя в един и същи двор, може би когато бях на 14 или 15. Здравей, казвам се Кремена, съм на 23 години и идвам на двора, може би откакто съм на 5 или 6 години. И причината за това е, че баба ми живее ето тук. И идвах летата, където се запознах с приятели, с които съм приятелка и до днес. Здравейте, аз съм Ники. И от 23 години съм на този двор, общо взето. Ми, първи ми спомен за двора е трудно да се каже какъв е, защото те са прекалено много първи спомени тук. Като първи спомен, такъв много вивид, да го кажем, нали, много ясен, беше как... Излизам на прозореца, всъщност на ето тази тераса и виждам как сте се събрали навънка и някакво ново дете виждам за пръв път, нали? И то беше излезло с някаква много готина количка такава, дето е... дето сядаш на нея директно и с педали почваш да я караш. При което излизам и се запознавам аз с един индивид на име Александър, който взе, че се оказа па някакъв много такъв забавен тип и веднага си сподели готината играчка. И всичките се накачурихме върху въпросната количка. И беше голямо приключение от единия край на двора до тук и обратно. Първите спомени са най-сладки обикновено, особено от детството и когато си имал възможност да ги преживееш на подобно място. Това беше мястото, на което се събирахме всеки ден, точно тук, на Подзеленчука, в който работи една изключително мила жена, която независимо от температурите навън, излизаше по джапанки и изхвърляше буклука съвсем смело. И да, това беше много смешен спомен. Едни от първите ми съзнателни спомени са първо баба ми как ми пържи кюфтета и ме вика отгоре с ножа Кременче, с който тук още е нарязала салатата. Също си спомням как играех с приятелите ми в стадиона на Стражария Паши. И също ходенето до Мимас беше феноменално винаги. Може би първият ми спомен на двора е още когато съм бил, не знам дали е бил спомен или това по-скоро е история, която са ми разказвали. Моите роднини е, че са ме разхождали тук с количка и това е било общо взето място, където след това ние сме се събирали и сме израснали. Първата си цигара я изпуших малко там зад ония коли. Още от малки сме закоравели. Специално за игра, ако става дума, помня, че си бяхме начертали един тенис корт, който имаше доста голям успех, доста играхме там, но винаги се намираше някой човек да ни се кара. Имаше един дядо, който разхождаше едно много лошо куче. И винаги нямаше ден, в който някой да не ни се скара, че сме много шумни, че нещо много пречим. А то не са били кой знае какви игри. Сега след малко ще стигнем под прозореца на една възрастна дама, която ние страшно тормозахме като малки. Не беше единствената.
Имахме напрекъснати борби, както помежду си, така и с съседите, но тази ни беше голяма фаворитка. Тя живее на втория етаж на тази сграда и тя имаше склероза. И ние я питахме по 20 пъти на ден колко е часа. И я викаме, извинете, извинете, колко е часа? Тя излиза и казва, 1:15. И ние казваме, благодаря ви. След точно 10 секунди, извинете, извинете, колко ви е часа? 1:16. О, благодаря ви. И на 20 пъти я казвам, а вие не ме ли питахте вече? Тъжна история, мога да ви кажа, да. Имам доста един такъв тъжен период, когато всъщност историята, когато затръшнах вратата на онова момиче. Тя беше повлияна всъщност от това, че бяха другите деца от двора, които събирахме тук, решиха да организират война срещу мене. И цяло лято бях подложен на мъчения и те беше супер гадно, защото те ми казват, аре ние ще чакаме еди къде си и аз стоям на това място и тя ги нямаше и аз ги търсех. И беше много... И беше много гадно, защото аз постоянно ги търсех и спомням дори една история конкретна. Седяхме точно ето тук на това място, при което те ми казаха, отиди и си вземи ключа от мазето, за да отидем в мазето. И аз такъв знаех, че няма да ми го дадат, обаче въпреки това отидох. И отидох с 300 зора, взех ключа и връщайки се вече, и тя ги нямаше. И ме беше много гадно, защото такъв смисъл, аз направих всичко възможно да отидем да направим този експириенс и всъщност това не се случи, тъй като тя ги нямаше и те просто се искали да ме преебат. Много хора казват, че нали, в центъра е супер мръсно, само коли има, няма къде да се излиза, пък ние сме абсолютния пример за това как без значение дали си в центъра или някъде другаде, имаш перфектното място да се... За пълно творческо развитие, да го наречем. Всичките ми спомени наистина довеждат до такова чувство на безгрижие и наистина бих се върнала по всяко време в тези времена. Наистина е, както нали, пак е клише, майките и бащите ни казват, е това са ви най-хубавите години и ти си кажеш, бе да, 100% като съм по-голям ще съм много по... ще ми е много по-готина, а то наистина като се замислиш, това са най-готините моменти, които съм имала като дете. Кажа, да, че аз съм един от хората, които все още се събираме тук и все още излизаме и се забавляваме на двора по какъвто и да е начин. Няма да конкретизирам. Това нещо сме го построили ние. Общо взето, събираме се тук, пием бири, както може да се види. Доста сме фенове на пиринското. И продължавам да излизам с всичките ми приятели от двора. Продължавам да се виждам с всички хора, които съм израснал. Продължавам да поддържам контакти. Това са най-ценните контакти като цяло, които съм завързал в живота си. И това са най-ценните ми приятели. И много се радвам, че в крайна сметка, въпреки всичките перипетии, които сме преживявали и от малки, и като големи, сме успяли да си запазим това отношение помежду си, което е направо братско и сестринско, така да го наречеме. Мога да кажа запомнящо се. Безгрижни, кално. Playground. Супер фън. Щастливи. Много цветно. Любов. Ми пак ще кажа незабравим. Спокойни. И много смешно. И тъга. Това сме ние. Това сме ние. Това сме ние. Ми това сме ние. I can see my ex calling. Oh, look why my ex calling. I don't know why my ex calling. Why the fuck my ex calling? Това е мястото, което доста често. Давай, давай. Какво снимате вие? Студентски филм. Някой разреши ли ви? А? Никой не ви е разрешил. Така е, права сте. Права съм, разбира се. Моля ви.